Това не е най-малкото фенерче, което имаме в портфолиото. Направихме го, за да има малко и в същото време доста мощно фенерче, което да носите винаги в себе си. Също така, това е единственият фенер, мисля, в този размер, който има зум. Сега ще го отворя. И ще ви разкажа бързо това, което пише в пътването. Когато е прибран е възможно най-широко, когато е извадена главата е възможно най-далече. Главата е от алуминий, тялото е от пластмаса, почти нищо не тежи. Идва се с карабинерче за закачане към ключовете, както и порт с USB-C за зареждане. Над бутона има един диод, който при натискане показва колко е заредена самата батерия, а когато се зарежда свети в червено и когато изгасне, значи е зареден. В случая трите мигания означаваха, че батерията е 3/4 пълна. Самия бутон е вдълбнат, за да не може да ви се включва лесно в джоба. И дори да се натисне, софтуерът е така направен, че едно натискане е само моментално включване, докато е натиснато. В момента, в който спре натиска и самия фенер спира. Самото постоянно включване става с двоен клик. След което с един клик се сменя силата. Така е най-силно. Ето го и зумчето, как работи. С задържане изключва. Троен клик заключва. Ето в момента фенера е заключен, не дава никакви признаци на живот. Само троен клик го отключва. 4 клика, мигане. Защото искахме да имаме в портфолиото малко фенерче, което да е винаги с вас и което да ви върши работа. Това ще е фенера, който най-много се ползва. В ежедневието, когато трябва да се светнеш бързо и когато телефона е достатъчно слаб, тогава си идва наред този фенер. Фенерчето е дълго 69 мм, диаметър 19 мм и тежи 25 грама. Прекрасен джобен фенер и идеален ключодържател. Ако искате да се здобиете с него, duotech.com.